Тази снимка от официалния период на ново начало във властта, когато господин Василев беше финансов министър, а председател на бюджетната комисия беше господин Йордан Цонев от ДПС ново начало. Тук господин Василев в официална коалиция с ДПС ново начало и господин Цонев и господин Борисов на общи брифинги приемаха, според господин Василев, добрия бюджет за България. Преди 11 месеца българското общество по време на кампания, той господин Василев може да го потвърди, след поредица от избори, 7-8 избора имаше в България, каза едно единствено нещо. Правителство на всяка цена. И заради бюджетите, и заради доходите, и заради посоката на България. Явно не му е харесала цената. Затова има такъв народ. Делян Пеевски явно не му е харесала цената. Ще стигнем и до господин Пеевски. Да. Само факти по тема. Говоря от името на Има такъв народ. Имахме два хода тогава, тъй като зависеше от нас. Да хвърлим държавата на избори, където с удоволствие опозицията до мен щеше да каже, че Има такъв народ за пореден път хвърля държавата в хаос и отиваме на избори, защото евентуално Има такъв народ е влязъл с нечия договорка, или да платим необходимата политическа цена в името на стабилността на държавата. Ние избрахме второто. Правителството се беше създало от 3 политически формации. ГЕРБ, Има такъв народ и БСП, въпреки всички различия помежду ни. С един подкрепящ елемент. АПС. Когато АПС разбрахме всички на масата, че искат единствено постове и власт в държавата, ние не приехме подхода държавните институции да пазят хора следствени от прокуратурата. Затова спряхме да приемаме тяхната подкрепа. Те напуснаха, защото видяха, че нямат политически чадър. Тогава правителството остана от 3 политически формации. Така нареченото правителство на малцинството. И за да изпълни всичките тези необходими неща, влизането на България в еврозоната, в Шенген, политиката по законодателство, търсихме необходимата подкрепа в зала. По много закони, в интерес на истината, и по законите по ПВО, получавахме подкрепа и от Продължаваме промяната Демократична България, и от останали политически формации. И ясно е, че ново начало подкрепише редица законопроекти. Но разликата между нас и тях е, че господин Пеевски не беше по никакъв начин част от управлението на държавата. Нито в изпълнителната власт, нито в законодателната. И в онези прословути наскоро 10 дни преди да падне това правителство, когато имаше спекулации по темата защо Има такъв народ мълчи и какво се случва, има ли желание ДПС ново начало да бъде ясно във властта, благодарение на усилията ни и на разговорите между партньорите направихме така, че ДПС, когато преценява да подкрепя добро законодателство за България, може да го прави единствено в зала. Те не получиха, както знаете, нито председатели на комисии, нито министри. Те не бяха официална част от това управление. Господин Балабанов, сложете си ръка на сърцето и кажете, че това правителство не е имало нищо общо с Делян Пеевски. Министрите, включително излъчени от вас, не са имали нищо общо с него. Можете ли да кажете това? Господин Пеевски не беше официална част от това правителство. Защо? Когато говорим, трябва да говорим с факти. Когато човекът от площада, който се опита да наеме енергията на тия млади хора, говори, че най-голямото зло е господин Пеевски, тъй като войната в Украйна претърпява друго развитие, им трябва, разбира се, да извадят от нафталина стария си враг, е хубаво да говорим с факти. Но тази снимка, може камерите да я покажат по-близо, тази снимка от официалния период на ново начало във властта, когато господин Василев беше финансов министър, а председател на бюджетната комисия беше господин Йордан Цонев от ДПС ново начало. Тук господин Василев в официална коалиция с ДПС ново начало и господин Цонев и господин Борисов на общи брифинги приемаха, според господин Василев, добрия бюджет за България с участието на ново начало. Господин Василев подписа ми никога не е стоял под законодателство, свързано с Делян Пеевски. Тук е най-важният за държавата закон, българската конституция, подписан от Кирил Петков, Бойко Борисов, Христо Иванов, Делян Пеевски. Отдолу днешния мъж от площада Иво Мирчев го цитирам какво казва. Делян Пеевски, впечатлен съм, че е част от евроатлантическото мнозинство заедно с ДПС. Добре. Тук, че имаме гост от Украйна, на видеовръзка с президента Зеленски,
стоят гордо, официално, без да се притесняват. Продължаваме Промяната, Демократична България, ДПС Ново начало и ГЕРБ. Тоест, вие не виждате разлика никаква. И разликата във всъщност е, че когато Продължаваме Промяната искат да са на власт, искат да са част от тази власт, за тях ДПС не е проблем, а господин Пеевски се е променил за добро. Когато са в опозиция и когато нямат власт, за тях, разбира се, е огромен проблем, използвайки енергията в момента на всички от площада, да измият срама си. И аз за това призовавам господин Василев. После може да влезем, разбира се, и в реплики. Оставете ги хората наистина да идат на избори и да гласуват със съвестта си. Защото организираната акция от Продължаваме Промяната с цел измиване на срамотиите от миналото няма да свърши работа.